да може дясната му ръка да е свободна. Дали ще използва пистолета, дали ще слага белезници, дясната му ръка трябва да е свободна. Така, това е, който изпълнява командата седни. Сяда и стои на едно място, не прави нищо друго, докато водача му не му разпореди. Всяко едно от нашите служебни кучета са обучени без команда да не правят нищо. Значи всеки може да си играе с тях, обаче в момента, в който му се даде командата, например, дръж, което означава да настигне някой да ги захапи, ще изпълни. Ето сега, това е завиване. И винаги, когато водача спре, кучето трябва да седне. Това е положение. Това е положение да държи на място или командата да ходи. Кучето остава на място, докато водача отиде при него. Тия упражнения се учат от втория месец, като стане на 2 месеца кучето, докато направи 1 година. Всеки ден, минимум по 2-3 часа може да са занятия. Това е легни. Командата е легни, кучето ляга и чака водача му да му даде следващата команда. Сега ще го извика към при него. Командата е към мен. Трябва да седне пред него. Следващата команда е да стани, кучето го заобикаля и остава от лявата страна. Това е част от демонстрацията от упражненията за хапане и задържане. Също така, при всяко едно правилно изпълнено упражнение, кучето трябва да бъде поощрено. Да бъде похвалено, да думите добре, браво и ако има някакво лакомство, да му се даде. Или другия вариант е, ако има любима играчка, да му се даде да се играе с играчка. Това е един начин да каже на кучето, то да разбере, че правилно е изпълнено упражнението и да се радва. Това куче се казва Верон. Когато едно куче от нас ще получи да изпълнява тези упражнения правилно и винаги, тогава се пристъпва вече към специалната подготовка, а именно задържане на бягащо лице, охрана на водача и нататък за наркотиците вече и за... Това е от нас. Ако имате някакви въпроси, познавай, поедите не слушат. Да.